Сега към друга тема. Ще си говорим за икономика и социална политика в следващите минути. Знаете, спешно свикване на браншовия съвет за тристранно сътрудничество, минодело и геология има днес. Срещата беше договорена с премиера Бойко Борисов, а целта е да бъдат обсъдени перспективите за решаване на отворените въпроси, свързани с бъдещето на комплекса Мини Марица Изток. Кои са тези въпроси и изобщо по-общата картина и политики, които трябва да се провеждат и в следващите месеци, които всички предупреждават, че няма да са никак лесни. За това ще говорим в следващите минути с моите гости. Тук вече са Пламен Димитров, президент на КНСБ, и Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Като за начало и отправна точка на нашия разговор, всъщност, аз казах, че всички предупреждават, че най-тежките месеци всъщност предстоят. Така ли е? Мислите така ли? Така, разбира се. Че аз имах повод да кажа, че след наслагват се три кризи. Пандемичната, която започна февруари-март и вече виждаме как се развива, спада, има някаква динамика и така нататък. Политическата, на която в момента сме свидетели, и икономическата, която предстои. Значи пандемичната може да си отиде, политическата има механизми, конституционни, които ще се разрешат, но икономическата тепърва предстои. И най-лошото е, че прогнозите са за излизането от кризата са 2021-2022 година. Сега Българската стопанска камара, като най-старата работодателска организация, за 40 години живот е преживява всякакви кризи и всякакви шокове, но това, което се случва за първи път въобще. А какво ще кажеш тогава са мерките? Защото предупрежденията са едно. Няма ги. Мерки няма. Значи има една палиативна мярка, която е 60 на 40, но тя защитава заетостта. Има една недобре работеща схема за грантове за малки и средни предприятия, така наречената 3-10 хиляди, която по бюрократизирането на процеса си, за да стигне до бизнеса парите, подкрепата на държавата, това беше жива инквизиция. Сега стартира подобна мярка и за средните предприятия. Така че... Аз първо ще кажа, че вече сме в кризата. Последните данни, които излязоха преди два дена на статистиката, и българската, и европейската, показват, че за второто тримесечие икономиката ни се е свила с около 10% на база предходно тримесечие, на годишна база малко над 8% при изгледани данни. Т.е. ние вече сме в минус, един доста сериозен. Второ тримесечие най-вероятно ще има по-малък спад или дори някакъв малко положителен растеж заради сезона, макар и слаб, все пак има някакво раздвижване, всички виждаме. И големият въпрос за мен е от четвърто на тази година и първо на следващата и след това, а три месече дали ще се започне възстановяването, както твърдят много анализатори наистина в ключовите държави, Германия, Франция, Съединените щати, или няма да се случи. Това вас... никой не може да каже. Всъщност, аз силно се надявам, че първо тримесечие и второ на следващата година ще се получи някакъв знак, защото не казвам, че ще има голям растеж, но някакъв знак, че минаваме на положителна територия, както казва. Тоест няма да вървим към спадове на тримесечна основа, което би дало увереност на бизнеса да започне да прави по-сериозни планове за инвестиции. А в това число, бързам да кажа, и на заетостта. Сега, аз смятам, че имаше мерки и тези мерки от моя гледна точка не са никак лоши. Те и се промениха в движение. 60 на 40 познатата, това, например, беше първа пак ще се промени. Това диалог, фактически и с нас диалог, който беше в крайна кращата ефективен според мен, тъй като първоначалния силен негативен така вой, че към 40 мярка, която никога няма да заработи, видяхме, че тя спаси 200 000 работни места. Да, вярно, бяха загубени други 90 хиляди, но ако не беше тази мерка, всъщност 90 хиляди нетна основа, ако погледнем колко са към момента. А спасили бизнеси? Тъй като, да, не, аз говоря, 90 хиляди бяха загубени, а 200 хиляди работни места бяха така спасени. Това са данните, които виждаме, но те са спасени до септември тази година, защото трябва да видим новото издание на 6 към 40, за да може да видим до края на годината как ги издържаме. И след това за следващата година няма сигурност какво става с тях. Спасени бизнеси едва ли има. Не, работни места за мърна. Да, доколко е ценност на тази мярка, може да си дадете сметка от данната, че 18,8 са съкратени те работници, т.е. напълно освободени. И 18,8. Какво? Работодателя предпочита, 18% от тях предпочитат да съкратят, а 8% и 4% предпочитат да
съхранят тази заетост с, разбира се, патерицата на 60 на 40. Бизнеси в момента се затварят страшно много. За в момента има ескалация на фирми, които се обявяват в несъстоятелност. И това е напълно нормално. Ако не засегнатия сектор тогава, можете ли да... Ясно, че са услугите. На първо място са услугите. Значи, проблема е негативно конвенционалната... развитие, че няма. Казвам само, че тази мярка успя да запази тези работни места временно. И всичко това, това направиха Германия и Австрия. Така, и никой не го отрича това нещо. Никой не го отрича. А вече какво ще стане следващите 3 месеца? И аз казвам, не е сигурно. И аз ако няма нов пакет от мерки... толкова непозната. Тази криза е изключително непозната за всички. И за анализатори, и за менеджери, и за управители, ако щете. В обществените процеси трудно могат да се оценят. Защото в така честния разрез на нещата има 3% от икономика, която върви нагоре. Цялата тази икономика, която в момента се създава, така наречената COVID-икономика, която е основно интернет, доставка, връзка между хората, икономика, която е на отдалечеността. Защото ние до края на миналата година говорихме за споделена икономика, а сега в един момент се оказа, че трябва да направим атомична икономика, която пък предполага връзка между отделните атоми. И на всичко това, на този фон, да. Само да довърша това, като казва си Радев. Индустрията, трябва да кажем, че в България се справя доста добре в тези месеци. Да мога да продължи по този начин. Защото е много бой. Да, всъщност, за разлика от услугите, които наистина бяха поставени в невъзможност, ако някой крепи тези данни, които не са чак толкова лоши, на фона на 33% да речем спад в Съединените щати за второ тримесечие, над 11%